нямаме вече какво да дадем. Няма какво да ни вземат. Това е. Нито 10%, нито 5%. Следващото правителство, държавата като цяло, трябва да преразгледа договорите на ЕРП-тата и да направи така, че тока да поевтинее, а не да се покачва. Защото 27 година, за да влезем в Европейския съюз, ни накараха да затвориме двата блока на АЕЦ Козлодуй. Това беше евтината енергия. Защо не накараха Франция да си затвори атомните централи? Това няма как да се случи, разбира се. Затова всички заедно винаги трябва да се държим ръка за ръка, да сме единни и да отстояваме позиции и да кажем твърдо не. И не само тук, ако се наложи, ще отидем и в София. И пред ДКЕВР, и пред НЕК, и пред всичките ЕРП-та. Искам да благодаря тук, защото много важно да кажа, че протестът е надпартиен, т.е. не е организиран от политическа партия, защото не е важно кой е член на чия партия, тъй като всички плащаме едни и същи сметки. Искам да благодаря и на колегите от общината, на БСП за подкрепата в случая. И ако имат да кажат няколко думи, да заповядат. Искам тук да застана пред вас и да заявя нашата подкрепа за протеста, който организира партия ВМРО, защото има каузи, които са национални, каузи, които са извън партийни. Това е една от тия каузи. Ние говорим за оцеляване. Много хора са изправени пред ръба на оцеляването, доходите им едва стигат за основните консумативи. За ток, за вода, за основни храни, за лекарства. Крайно време е българските партии по основни приоритети да намерят път една към друга и да се обърнат към народа си с цел да задоволят неговите потребности и нужди. Немислимо увеличението на тока. В момента цената на тока в България е по-висока, отколкото в Германия. И това е абсолютен прецедент, имайки предвид стандарта на живот. Поради тая причина ние категорично изразяваме нашето несъгласие с всяко увеличаване на цената на тока, както сега, така и за в бъдеще. Има ресурс, от който ДКЕВР може да почерпи. Това е ресурса на ВЕИ-тата, на топлоцентралите, които зареждат с кафяво гориво и на всички други фотоволтаици и други системи. Предишното правителство направи необходимото, притисна тези паразити, ще изразя така, притисна ги и успя да ги тушира, като намали печалбите им с 20%. Това е пътя. Да се вземе от печалбите на големите фирми, нали, така наречените олигарси, енергийни олигарси, и да се стимулира народа, като цената на тока бъде понижена, както бе понижавана на два пъти с 6 и с 10% нощната тарифа през последната година. Ние заставаме твърдо против увеличаването на цената на тока и на всички други режийни разходи и ще отстояваме тая позиция. Ако не ни чуят, ще бъдем тук и първи, и втори, и пети, и шести път, докато ни чуят. Всички заедно, всички национално отговорни партии заедно. Благодаря. Уважаеми жители на Гоце Делчев, добра и хубава вечер от мен. Всъщност тя не е много добра, защото повода да бъдем всички ние тук не е много приятен. Поредният неприятен сюрприз, не само за жителите на Гоце Делчев, не само за жителите на Сандански, не само за жителите на Пиринска Македония, но и за цяла България. Отново, за кой ли път ДКЕВР, така наречената държавна комисия, не народна, а държавна комисия, за пореден път търси начини и поводи да узакони беззаконието, което трае повече от 10 години, свързани с електроразпределителните дружества и плащането на електрическата енергия. За всички вас е ясно, тук виждам доста стари хора, възрастни хора по-скоро. Те може би поемат най-тежкия удар от повишението на електроенергията, като цяло от изключително високия стандарт на живот и от изключително ниските доходи, които имаме всички ние. Всеки от нас усеща по личния и семейния бюджет в какво положение се намираме. Безработицата галопира, доходите намаляват, младите хора
не виждайки перспектива, точно така, не виждайки перспектива, взимат еднопосочен билет, хващат за Европа и се връщат тук на родното място, само за Великден и за Коледа. А това е най-големия проблем. Мозъка на нацията ни изтича. И докато такива престъпни политици, продажни политици, които за 10-15 години направиха всичко възможно да повишат всички не само енергийни, разбира се, и всички други разходи, свързани с потреблението на хората, а от друга страна не сумяха така да направят, да повишат жизнения стандарт на българина. И ето за това ние сме в това унизително положение. И ако питам сега онези хубави стари жени, вероятно техното кръвно налагане ще е по-голямо от техната пенсия. Но за всичко това някой трябва да носи отговорност. Тази отговорност, за съжаление, никой не я носи и само след няколко дни ние трябва да направим отново поредния избор. Без съмнение всеки един от нас си е направил, ако не сега, то в неделя, някакви свои политически избор и политически предпочитания. Но в крайна сметка ние затова сме всички тук от различни политически партии и граждански сдружения, за да кажем наистина, че е крайно време наистина грабежа да спре и от НЕК, и от електроразпределителните дружества. Където и да погледнем, в който е отрасъл, не е само НЕК, не е само енергията, не е само повишението на тока. Където и да пипнем в нашата държава, навсякъде гнои и кърви. И наистина, ако ние всички сме заедно, както в момента има тук 100 човека, а след една седмица да бъдат 300, след другата седмица 500, 1000, както този площад се е пълнил по думите на Криси, така както беше и площада пълен в община Сандански, така както с камъни и стояги изгонихме две правителствата, така трябва да бъде и занапред. Политиката си е политика, но основната партия трябва да бъде една. Български народ и защита на българските национални интереси. Благодаря ви. Добър вечер, казвам се Парнарев Димитър. Икономист, аудитор, цял живот ревизор. Искам да ви обърна внимание, без да намесвам политика, за три голями лъжи, които налъжат. Първата голяма лъжа е, че не могат да се променят договорите. През моите ръце са минали стотици хиляди договори. Всеки договор завършва в крайната фаза. Последният етап пише. Настоящият договор може да се коригира по взаимно съгласие по една от страните, по приложение на друга от страните, при настъпили промени. Защо да не можем да променим договор, който е подписан преди 20 години за мариците? Защо да не можем? Нима не са настъпили съществени промени? Защо да не можем да променим един договор, който е в грубо нарушение на конвенцията за тия фотоволтаици? На нас ни се казали да имаме зелена енергия, ама да я имаме до 20-та година. Защо в 12-та година ние се направихме най-големите европейци? За да може в микса да ни влезе основно скъпата електроенергия и да се чудиме къде да пращаме електроенергията от АЕЦа. Третата голяма заблуда, това, което говорят, че нито един одит, който е извършен в тези ЕРП-та, защо не излезат държавния регулатор да ни каже какви са заплатите на изпълнителните директори, които са от Чехия? Какви са заплатите? Говорим за заплати може би над 100 000 лева. Ами как да излезе ефтина електроенергията? Като си дошъл в България, като си взимал държавно електроразпределение, ще се придържаш към регулаторите, които са в държавата. Не може един изпълнителен директор на едно ЕРП да взимат 60 пъти по-голяма заплата от министър-председател на държавата. Ето за тези лъжи, които от нас ги крият и не ги казват, нито един не ги казва. А защо? Защото тук няма политика. Тук всички имат интереси. И затова, когато дойдем в неделя, излезем в неделя да гласуваме, ние трябва да имаме предвид тези, които ни излъгаха. Благодаря за внимание. Добър вечер, уважаеми съграждани. Бария Тешовска се казвам от град Гоце Делчев. Не излизам за първи път. От миналата година излизам много пъти, откакто почнаха протестите, и винаги ще излизам.
една обикновена гражданка на този град, но винаги съм протестирала и пак ще продължавам да протестирам. Долу ЕРП-тата! Писнани вече от тия лъжи, от тия олигархии. Вълнувам се, че пак излизам, но ви благодаря, че ме изслушахте, макар и кратко. Благодаря ви.